субвенциониран, да бъдат спирани детските надбавки, социалните помощи и да бъде наказан административно с голяма глава, защото той е длъжен да праща детето си на училище. Вие знаете за кои говоря. За тези, които лежат по гръб, само лапат социални помощи, пият ракия, не си плащат тока и вие го плащате вместо тях! Тази интеграция, за която всички говорят, но нищо не правят, не може да стане без държавни мерки, без санкции, изискване и контрол. Само с думи не става, само с фондации и кръгли маси не става. Става с здрава ръка, контрол и санкции. Контрол, санкции, здрава ръка. Контрол, санкции, здрава ръка. Държавност, държавност и пак държавност. Ние сме тези, националистите, атакистите сме тези, които ще върнем държавността в България. Да стане така, че когато някой извърши престъпление, той да бъде залаган, а не както е сега. Полицейските началници получават устна заповед, когато стане циганско престъпление. Чакайте, снимаме пече. Да не станело напрежение. Значи журналист, Това ли? така. Да не се намесва, да не пази реда, да не предотвратява престъпления, а да ги гледа спокойно. Това ли е държавност? Това ли е държава? Не искаме да живеем в такава държава. И ако това продължава, на много места гражданите ще вземат нещата в свои ръце. Ние искаме закон и приложение на закон за сформиране на доброволни отряди, които да охраняват имуществото и живота на българите в тези райони, където вилнеят цигански банди. Искаме правителството и МВР да приеме този закон, да го подложи на обсъждане в парламентарните групи и да го приемем в парламента. Само по този начин ще пресечем ужасяващата криминалност, престъпност от страна на цигански банди, които просто сега вилнеят безнаказано, защото те знаят, че полицая има нареждане да гледа така и да не направи нищо. Те го знаят. Това трябва да се прекрати. И ще се прекрати само правила. Строги правила! Това искаме. Нищо друго. И ако то не се изпълни от сегашните управници, те ще загубят доверието на народа по един драстичен начин. И ще видят как бързо се пада от високо и колко е болезнено това. И тогава ще дойде управлението на Атака, което знае какво иска, което знае как да го постигне и което не прави компромиси с българската националност и с българския национален интерес. Точно защото ние сме не граждани за някакво абстрактно развитие. Ние сме граждани за българско развитие. Ние сме Атака! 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 Държавност ще има в България, когато и последният гражданин на страната си плаща тока. И като казах тока, ще се върна на темата за мафиотските грабителски корпорации, които днес изсмукват печалбата от България. Това са 3 чуждестранни дружества. ЧЕЗ, ЕВН, ЕОН, които трябва да бъдат изгонени от страната. Защото, скъпи съратници, когато чуете думите "няма пари", веднага се сетете, че тези пари, които ги няма, ги източват ЧЕЗ, ЕВН и ОН и те изтичат от България.
Как може да постане? Ние тук, 10 000 атакисти, които струваме колкото 1 милион не атакисти, казваме ясно от този площад, повече не искаме да храним чешките пенсионери и да пълнем пенсионните фондове на Чехия с нашите левчета. Искаме да пълним българските пенсионни фондове с парите от тока. И поставяме това искане пред правителството. То трябва да развали договора с лъжливата мафиотска корпорация, която изпомпва печалбата от България, която лъже мами, и това се знае много добре, защото има един цял доклад, който уличава в злоупотреби чрез ЕОН. И този доклад беше прикрит в Народното събрание. Ние го имаме и започваме да го публикуваме страница по страница във вестник Атака, за да прочете всеки как мамят, как лъжат, как грабят тези дружества. Има всички основания техните лицензии да бъдат прекратени и те да бъдат изгонени от държавата България. Да си ходят вкъщи. Българските пари от тока трябва да остават в България. И според нас, според Атака, те трябва да влизат в специален, национален, гарантиран от държавата пенсионен фонд, за да може след 2, 3, 5 години тези пенсии, които сега са подигравка, да станат средноевропейски пенсии. Иначе няма начин, скъпи братя и сестри, разберете. Няма други начини. Откъде ще идват пенсиите след 5-10 години? Нека да ми кажат финансови министри, експерти и икономисти. Няма откъде. Ако не си приберем богатството на България, което сега изтича като през решето, ЕОН, ЧЕЗ са крадци, които грабят България. Мобилните оператори, МТЛ, Global, Viva.com са крадци, които грабят България. Софийска вода, концесии, всичко това, златните концесии на България, златото на България, скъпи съратници. Огромна тема е това, която Атака сега започва да поставя и ще поставя през цялата година. България има златни залежи за милиарди. Това е доказано. Доказано от експерти, от специалисти, геолози. Тези залежи сега са в ръцете на една съмнителна чужда фирма, която ги изпомпа. И тук не влиза нищо. Ние си дадохме всички богатства в чужди ръце. Ограбени сме, колонизирани сме и това трябва да спре. И това сега го казваме ясно и започваме да го искаме всеки Божи ден. Спрете колонизацията на България! Спрете колонизацията на България! И върнете богатствата на България в български ръце, защото това е нашия лозунг. Да си върнем България, това означава да си върнем ресурса, икономиката, печалбата, банките, печалбите от банките в България!